Ако кортизолът ви е завишен продължително време, това крие риск от развитие на диабет. Такъв риск съществува и ако приемате преднизолон. Това е синтетичната форма на кортизола, която се предписва при определени заболявания, в това число и автоимунни заболявания. Завишените нива на кортизол повишават кръвната захар. Високите нива на кортизол източват хрома в организма. Хромът е много важен елемент за регулиране нивата на кръвната захар. На хората, които страдат от диабет, им предписват прием на хром. Хром пеколинат е най-подходящата форма, 200 микрограма дневно по съвет на лекари. Приема се като хранителна добавка, която продават в аптеките. Хромът има много важна роля за разграждането на въглехидратите, белтъчините, мазнините и високия кортизол във времето източва хрома от организма, което е предпоставка за развитие на инсулинова резистентност и диабет. Храните, които са с богато съдържание на хром, са броколите, картофите, зърнените храни, също са с богато съдържание на хром. Тялото не сигнализира, когато нивата на хром са занижени, наблюдава се мускулна слабост, отслабване в мускулатурата, така че хора, които биха искали да покачат мускулна маса, е желателно също да приемат хром. Отслабване на мускулатурата като цяло и мускулна слабост са индикатор за ниски нива на хром, един от възможните симптоми. До скоро, приятели, ще се видим в следващото видео. Чао!